Джийски, Живко Петров, четвърти съдия Красимир Кръстев, а за системата ВАР отговарят. Зонова защита за домакините. Удар с глава след изпълнението на ъгловия удар. Мартин Бачев имаше не лош шанс, оставен непокрит. Иначко сега Смоленски с добър пас към Клери Сербер. Възможно за гостите. Удар на Клери Сербер, спасяване на Петър Маринов. Няколко възможности вече за Ботев Враца. Много лек обаче бе удара на Клери Сербер и струва ми се на места на Петслав Кирилов. Набира скорост. Добре оставя за Симеон Василев. Подаване на Симеон Василев. Удар с глава. Топката обаче прелита над вратата на Федерико. Менето на страничното хвърляне. Сердюк. Удар на Евгений Сердюк от далечна дистанция. Първо точно изпълнение и за ЦСКА 1948 Дубов. Традиционно за себе си от фланга към вътрешността на терена. Удар след това на Талис. Не лошо изпълнение. Подаване, което изглежда опасно, и тук пропуск. Емил Ценов и Даниел Генов бяха най-близо до това да играят с топката в къна. Даниел Генов. Възможно за центриране. Ето го и него. Бран Пере се опита да си спре топката. Продължава опасността. Ето го и удара. Най-добрия шанс за Ботев Враца бе пропилян от Мартин Смоленски в 80-та. Не опасно за домакините. Даниел Генов. Удар на Даниел Генов. Топката рикошира и излиза в ъглов удар. Вутов. Удар на Антонио Вутов. Топката обаче прелита над вратата, пазена от Федерико Бариос. Ето това е едно от най-силните. Сигнал от Георги Давидов. Антонио Вутов с удар, който среща гредата. Огромен късмет за Ботев Враца и Федерико Бариос.